Добро вечер, почитувани гледачи, со нови 10 минути на телевизија 21. Наша вечерашна тема се пристапните преговори кои што веќе известен период Република Северна Македонија очекува да ги започне, но и блокадата која што настана после оној деценијски спор од Грција, сега нова блокада од Бугарија. За овие прашања и очекувањата вечерва со нас е известувачот на Република Северна Македонија во Европскиот парламент Илхан Ќучук. Ви благодарам што сте вечерва со нас. Јас благодарам за поканата. Да започнеме со она што значи очекување, барем во блиска иднина, дали нешто би можело да се промени, со оглед на тоа што не очекува и еден самит во Словенија, но изминатава недела имавме и доста официјални високи представници на Европската Унија присутни во нашата земја. Што треба ова да значи за нас како држава? Аз определям всичко това като много позитивен знак и идването на канцлера Меркел, която определено много направи за Западните Балкани. Тя е един от малкото политици, които разбират смисъла на интеграцията от една страна, а от друга страна истински работеше за присъединяването на Западните Балкани към Европейския съюз. Помнете си какви огромни усилия положи и по отношение на Берлинския процес, и по отношение на други инициативи. Радостното тук е, че госпожа фон дер Лайен дойде и посети всички държави от региона с конкретно обещание, което е свързано с бъдещето на Западните Балкани в Европейския съюз. Ако си спомнете, предишната Европейска комисия още от самото начало с Жан-Клод Юнкер каза, ние няма да имаме повече разширяване в рамките на тази комисия, което беше справедливо. На нас не ни хареса, защото мислим по различен начин, но беше справедливо и беше послание към западните общества. Имаше избори в Холандия, в Германия тогава, в Франция. И това беше насочено към тях. Сега обаче Европейската комисия с действията си казва нещо друго. Тя казва, че работи активно за това страните от Западните Балкани да се приближат към Европейския съюз. И виждаме конкретните инициативи. Плана за икономическо и инвестиционно възстановяване. Той решава много въпроси. Един от главните е да не изтичат мозъци, т.е. хората от Западните Балкани, най-вече младите хора, да не избират друг път, а да остават в своите собствени държави. Решава въпроса с зелената икономика или поне поставя началото му и дигитализацията. Все важни теми. А и самия самит постига още една стъпка в тази посока. Той определя, че от тук нататък всяка година ще има дискусия по тези важни въпроси, което е добър знак, ми се струва, и ние трябва да го оценим. Во следниот период следуваат и изборен период во Бугарија, парламентарни трета среќа избори и паралелно со тоа председателски. Што може да се очекува и дали евентуално може да се очекува било каква промена на позициите кои што Бугарија моментално ги има кон Северна Македонија во овој период? Съжаление, на Балканите, когато има избори, големи въпроси трудно се решават. Пак още веднъж, за съжаление, много често имаме избори и в България, и в Република Северна Македония. Това не означава обаче, че тези важни теми трябва да бъдат оставени на страни. Точно обратното. Политиците са за това, за да ги решават. Ако очакват историците да достигнат до някакви заключения, които да протекат в следващите 10-15 години, това не е политика. Това е разводняване на въпроса, това не е фокус, това не е ясен приоритет, това не може да бъде цел. Аз смятам, че има възможност да започне диалог, който да бъде на ново ниво. Не е тайна, че дълги месеци бяхме на много ниска точка в отношенията си. И за това виновни има от всички страни. Но смятам, че има възможност, а и в политиката никога не трябва да се слага точка, винаги трябва да се слага запетая, още повече в дипломацията. Да се потърси всяка една възможност до края на годината да бъде направено това важно решение и за двете страни. Противното, нека да ви кажа, Франция, която ще бъде председател на Европейския съюз по следващите 6 месеца, вече декоративно заяви, че няма да се занимава с този въпрос. Има президентски избори, но освен президентските избори, Франция ще иска да върне по-голямата автономия на Европейския съюз. Т.е. да се произвеждат повече продукти в Европа, те да бъдат конкурентно способни на пазара на глобалния свят
да се конкурираме с големи геополитически играчи, като Китай, Русия, Съединените американски щати, това ще бъде основният ефект, фокус на френското председателство. Остава да чакаме едно друго председателство, което е в Чехия. Но само да отлагаме един проблем, определено не го решава. Той по-скоро задълбочава. Измината неделя я отбележа един инцидент, ако може да го наречам, с оглед на това што и Министерството за надворешни работи на Бугарија испрати протестна нота до амбасадата на Северна Македонија во Софија за замена, како што беше потенцирано, на споменик кој што се наоѓаше во село Клепач Прилепско. Не толку далеко имавме еден инцидент со симнување на знамето на конзулатот во Битола. Како ги коментирате овие случувања? Напрягат отношенията между двете страни. Най-вече напрягат отношението на българските граждани към Република Северна Македония. И това не е справедливо до голяма степен, защото аз знам, че не всички граждани на Северна Македония мислят по този начин и не биха действали по този начин. Но тук важното са две неща. Първо, да се каже, че подмяната на историческите артефакти представлява опасност за културното наследство. Това са го правили варварите. Ние живеем в цивилизован свят. Нямаме нужда от това да променяме нещо, което се е случило. Историята е за това, за да бъде препрочитана и да се вземат поуки от нея, а не да се променя. Второто, което е важно, живеем в правова държава. Живеем в правов Европейски съюз. Македония, Република Северна Македония изпълнява своите ангажименти по пътя на реформите. Важно е да бъдат установени извършителите, да бъде възстановено това, което е било нарушено и от друга страна да има истински ред, по който да се осъществи правосъдието и да няма съмнение нито в двете страни, нито в международните партньори. Но подчертавам, аз никога не съм смятал, че целият македонски народ има отношение негативно към България. Винаги съм смятал, че от двете страни има хора, които искат нашето отношение да бъдат забавени, да бъдат неглижирани, да не се реализират добрите проекти, успешните неща да не се показват, а по-скоро да се показват само негативните явления. И тук имаме голяма роля. И вие като представители на медиите да показвате и добрите неща, добрия бизнес климат, който го има в Македония, и се правят добри неща по отношение на работата между Телеграфната агенция, Българската и Македонската информативна агенция МИА. Има още редица примери, които би ги изброил като добри. Често знаеме во разговори да кажеме дека Балканот глобално гледано е едно буре барут за кое што многу малко фали за да се создадат искри и немири и судири и помеѓу држави. Еве, последен пример беше Србија и Косово. За среќа состојбата сега е смирена. Како овие тензии на еден начин да ги намалиме? Исто така со Македонија и Бугарија постојано се повторуваат едни исти работи. Како да се смири ова состојба? Стара балканска максима ми е, че имаме повеќе од историја од колкото може да понесем. И пак казвајќи, че трябва да ја гледаме като пример и за добрите и за лошите неща в миналото. Но това е и знак към Европейския съюз, че ако не се ангажира много по-сериозно, двустранните въпроси няма да се решат от само себе си. И никой да не се сърди на държави, които имат интерес в Западните Балкани, когато играят важна ключова роля за решаването на тези въпроси и за налагането на техния дневен ред. В политиката няма вакуум. Ако някой отсъства, то задължително някой друг присъства. Аз искам Европейския съюз да присъства, защото това е в интерес на самия Европейски съюз и в интерес на всички граждани от региона. Европейския съюз дава най-високите стандарти – икономически, социални, политически, демографски, човешки права и свободи. И затова е важно да полагаме нашите усилия за двустранна работа, за свързаност, дигитална, информационна, образователна, културна, медийна свързаност, да имаме общи проекти, да показваме това, което ни обединява, то е страшно много. То е със сигурност повече от това, което ни разединява. Но от друга страна, Европа трябва да бъде проактивна в своите дела, не просто на думи, а когато обещая нещо. На Косово им се каза, направете всички реформи и ние ще признаем правото ви да пътувате свободно, ще имате визова либерализация. Толкова години минаха, не се реализира това. Това подкопава доверието в европейските институции. Не е
не е достатъчно само парламента да говори, че трябва да се изпълняват обещанията. Важно е и другите институции, и съвета, и Европейската комисия да вървят в тази посока. И приключвайки, знам, че конференцията за бъдещето на Европа ще изиграе много съществена роля в европейските общества. И искам страните от Западните Балкани също да бъдат активни участници, за да начертаят тяхното бъдеще, което е свързано с Европейския съюз. И най-вече младите хора да кажат каква Европа се представя. Ако това може да го изпълним през следващите 6 месеца, да го завещаем на обществата от Западните Балкани, ние ще сме на добър път. Очекувате успех на изборите, закажани в България? Кога велам успех, мислам на формиране на влада. Очаквам. Очаквам пробив, защото всеки ден работя за това. Да има добросъседски отношения. Никой да не бъде ощетен в този сложен разговор. Никой да не бъде ощетен от това, което мисля, че е правилно за неговата страна. И двете страни да получат своето уважение. Но знам, че цялото винаги е по-малко, е по-важно от парчето. И затова винаги съм мислил, че голямата идея трябва да ни води към добри пътища. Нека да има добри пътища, ще има и добри цели. А преди това трябва да има и добри намерения. Господин Дючук, ви благодарам, що вечерва бевте с нас и успеяхме да поразговараме на актуелни теми и проблем, кои што ги засега, па и двете страни, най-повеќе Северна Македонија, која што е се уште во чекалната на Европската Унија. Благодаря ви и аз. Благодаря ви, че ми давате възможност да споделяме моята гледна точка, а тя е различна от всички гледни точки и това ви прави чест. Ви благодарам уште еднаш. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам што изминатите 10 минути бевте на фреквенцијата на 21. Пријатна вечер.